Здравейте! Намирам се на няколко метра от Сливодолското падало. Което е разположено на малко по-малко от 800 метра над морска височина. Висок е 50 метра. И мисля, че е най-високият водопад в Родопите. Въпреки, че днеска няма вода и изглежда толкова безводен. Иначе до тук се стига сравнително лесно. Час и половина е пътя за по-тренираните. Денивелацията е 400 метра. Тръгва си от третия тунел по пътя Асеновград-Пампорово. Вляво има маркирана пътека. Има много мощчета, красота, невероятна, девствена природа. Рекичката извира от ини върхове, които са тук. Марциганица и още един, което забравих. Няма допир до човешка цивилизация, може да пиеш в нея и е, мисля, че към 8 градуса. Ами това е. Чао!